Здравейте, на гости сме в Сливен на един чудесен, млад, новосформиран брас бенд, който се казва Брас бенд Ромален, и сме с неговия ръководител Панайот Кирилов. Страхотно звучи бенда. Благодаря. От колко време сте заедно? Вече 2 години сме заедно в оркестъра. По-миналата 2021 го основах. Иначе се свирахме, ние сме приятели, заедно сме пораснали с почти фамилия сме. Баща ми свири в оркестъра, чичо ми, брат ми също свири. И с другите приятели си. Вие сте всички от музикантски родове. Да. Разкажи ми малко за твоя конкретно род. Ами за моя род ще ти кажа, всички са, цялото поколение са тромпетисти. Дядо ми имаше оркестър, Белите лебеди се казваше оркестъра му. На моят дядо, братята му, те също свиреха различна музика от нашата, защото ние свирим чалга, те свиреха джаз музика, оркестър Чикаго се казваше групата им. Но ти като казваш свирим чалга, аз мисля, че по-скоро вие свирите чалгия, т.е. вие свирите музика, която е наследствена музика, българска музика, която е от различните региони. Вие ни показахте типични сливенски мелодии, от брас и брас традиция, но свирихте и гралско горо. Въобще всички региони музиката ли покривате? Всички региони, да. Може да смесим джаз музика, да направим фолка, такива парчета, фолк джаз. Може и нашата циганска музика да я смесим вътре и може да ги смесим всички стилове, но тия мелодии, дето ги свирихме, са от много дълги години в нашия квартал в Сливен. Да, това са си традиционни вече мелодии. А слушате ли сръбските и македонските брас бендове, за по някакъв начин да взимате нещо от тях, или по-скоро те взимат от вас? Ами слушаме ги. За сега сме нов оркестър и ние взимаме от тях. Понякога те взимат от нас различно. За теб тази комуникация върви ли добре между циганите от различните страни тук на Балканите, сърби, македонци, българи? Защото доколкото знам, в сърбарските оркестри много от нашите групи са супер известни в Сърбия, в Македония, в Румъния. Да. С брас бендовете как е? Добре, много добре се разбираме, много приятелски. Страхотно. Малките, млади, така не са малки, но са млади барабанистчета на групата, да. Са много талантливи. Те също ли са от такива родове музикантски? Да, те всички, бащите им, дядовците им. По поколение сме и всички музиканти така. Да. Всички сме слухари, нямаме минутисти. Къде свирите обикновено с групата сега? Какви участия имате? Сега свирим сватби, бяхме канени в шоуто на Слави, вечерта на Кукубент. Сега в Македония ще ходим на един фестивал известен в Кумана. На гости сме в Сливен на брас бенд Ромален и съм много щастлив да поговоря с барабанистите на бенда. Сега, момчета, знаем, че това е голяма традиция, но искам да ми разкажете конкретно за вас в Сливен какви са най-характерните ритми за тая брас музика. Сега имаме тъпана и барабанчето. Вие свирите заедно, но партиите са по-отделно. Примерно на двойката кичека. Как ще върви традиционно твоята партия? Нашата партия по традиционно сливенски стил. Да. Най-често вървежи. Дай да го чуем.
Добре. Само ти, да. Само отделно. Знам, че е малко странно, но просто да се разберем партията Да. как върви. Това. Така. А пък колективно звучи съвсем друго. Давай, Дай сега само барабанче да чуеме на същото нещо. Добре, пускаш с такива, Да, с се тремолца. Да. включват всички след това. И сега заедно. Да. Давай пак. Добре, когато свирите това нещо в стая или навънка, има разлика, нали? Какво се променя? естествено. А в самото помещение, ако е малко по-закрито и трябва естествено да се свири малко по-тихо, динамично. Да. А навънка, примерно, по сватбите и така нататък, малко по-сериозно, малко по-яко. Да. Може ли да ми покажете само 4 такта с истинска динамика, как ще я свирите навънка? Само за да чуем как ще бъде. Динамика или малко по-яко? Да. Яко искаш. Добре. Двойка, да. Да. Малко по-динамично искаш? Айде по-динамично. Чудесно. Стана въпрос преди малко, като си говорихме, че на това нещо има и модерен вариант. Същото нещо може да се свири по-модерно. Как ще Да. звучи това? Дай пак. Това, което аз забелязвам, че бая по-измествате времената. Да. Това откъде е влияние? Откъде има това влияние, за да се свири така? Модерността. Самата музика Да, се... самата музика трябва да се участва. Да. И вие слушате ли други брас бендове, за да вземете от тях ритми? От сръбските или от македонските? Да вземем малко... Не. По-скоро ваша си работа. Слушаме, не че не слушаме музика, обаче нашия българско свирим славянско естествено най-вървежно. Да. Добре, да чуем деветката, като излихте преди малко. Пак ми е много интересно така да го чуя отделно ритъма на деветката. Да. Пак традиционно и след това модерния вариант. Да. Това беше традиционното, нали? Да, само модерното. Доста по-богато, така ритмически модерното. Но също чухме, че свирите и музика от цяла България, свирихте едно гралско хоро от моя край. Да. Там за това нещо какво се променя в ритъма? Може ли да чуем основния ритъм на гралско? Да, прекрасно. Добре, вие споменахте, че по вашия край има и вариант на това гралско и се нарича полка за вас. Нека да чуем. Игриво хоро, да. Чудесно. Момчета, как сте научили вашия занаят? По семейна линия ли? Да. Твоя дядо, баща? Баща, родина, цяла фамилия. Всичките са барабанисти? Не чак всички барабанисти, има си певци, примерно такива. Но сте музикален народ. Да, музикален. И всички цели оркестъра са така. Да, от малки предполагам, че се занимавате. Съвсем. Ти винаги ли си свирил само на тъпън или свириш и на други? На други, да. И на други. На какво свириш? Барабанчета, перкусии, тарабука, такова барабанче соло.
Ти също по семейна линия си научил да полагам. Баща ми, дядо ми, Всички са барабанисти или са? барабанист. Барабанисти. Страхотно. Голям род, значи. Да. Момчета, много ви благодаря за това. Беше страхотно. Ние ни благодарим. Чудесни сте и да сте живи и здрави да си Мерси, тази също. музика. И вие също.